само собой. Опа, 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 опа! Спирай, спирай. Влез? Да видя професионалния състезател Лучо Петков на трасето в град Варна. Смей, смей, Сенерич, дай отка. Снимам, нали искаш да снимам? Дай, то първи втора. Ние, моите е 340. Кога ще има нов влог? Лучо, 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 искам да ти стисна ръката! Кога ще има нов влог? Не знам! Много са ти яки клиповете! Лайк, сабскрайб! Лайк, сабскрайб, хора! Лайк, сабскрайб! До следващия клип и... До скоро! Ама не мога да дрец!